морето! Черно море. Много е добре. Слънцето ти. Само отивам да си оправя резервацията. Овцата по море, значи. Всичко път трябва на него тачам да кукулка, иначе отивам. Трябва да се намеря приятелка. Някаква жена мина, много ядосана. Не знам, може с нея да си станем приятелки. Не знам. Както я видях, че е ядосана, мисля, че не искам. Аз мога да се разходя, но ще се обадя на мама, на тата. Ало. Мамо, пристигнах. Много е яко за сега. Много е красивичко. Не знам. Надявам се да се намеря много приятели. Кажи за мен. Ами, сега ще излизам. Сега ще излизам да се разходя и с Синеморец да разгледам. Синеморец е много хубаво село. Село. Сега пък трябва да си намеря място за плажуване. Как 10 дни ще стоя тук и няма да плажувам. Може би тая жена, която беше ядосана, беше много смешна, но може би тя може да ми каже къде ходи и да отидем заедно, ако си станем едва ли не приятелки. Не знам. Но сега мога да се разходя малко из къщата или да си седна на мястото. Може би ще си седна там, където бях. Не знам. Надявам се да се запознае с собствениците, защото все пак... Какво е това? Надявам се да си станем добри приятели. Стоп. О, не! Телефона ми няма батерия! Къде сега ще го заредя? Стаята. Нямам още стая и се включва, писна ми. Отивам да питам кога ще ми дойде резервацията, защото толкова много време чакам. Искам да отида на плаж, да си заредя телефон, да се променя дрехите, защото съм супер пътна. Не гледай тук.